след това разделение, което се получи в Движението за права и свободи, в така наречените смесени региони, настъпи едно огромно напрежение, което не винаги се вижда на повърхността. Но тъй като преди 25 години, когато ние участвахме 99-та година за първ път на избори срещу ДПС, видяхме до каква степен разделихме хората. Значи аз съм давал и примери, когато хора, които аз лично ги познавам, братя се биха, физически ви говоря. Когато цели родове, привърженици на Ахмед Доган или на Гюнея Тахир, не се жениха помежду си, само и защото, нали, са разделени по политически причини. Наложи се аз да правя серия от събрания, за да успокоя хората и да им кажа да не смесват политиката с личните взаимоотношения. И тъй като сега отново се очертава това такова напрежение, то вече е видимо. Толкова ли е изострено? Да, много е изострено. Този път на пеевисти и доганисти? Този път ще бъде така, защото всъщност хората, които биха гласували за новото начало, не си мислете, че те ще гласуват от любов към Делян Пеевски. Аз така винаги съм казвал и сега ще го повторя, че аз не приемам Делян Пеевски като политик. Нали, той гледа на политиката през очите на бизнесмена. Например, той ако беше политик, понеже споменахте за случая с Джейхан Ибрямов, не би трябвало много да нагнетява обстановката, тъй като това нагнетяване води до това онези, които са останали покрай Доган, да се сплотят. И той това прави. Защото не винаги напрежението означава страх, защото страха може да доведе и до обратната реакция. Значи, казвате, че са изострени много нещата. Много са. Добре, какво мислят българските турци за това нещо? Кой е техният представител? Кое от ДПС-тата ще препознаят? И не трябваше ли вашата партия да възползва двама се карат трети печели? Така мислехме и ние в самото начало, но няма нормална обстановка. Вие сама виждате в цяла България в момента. Първо, няма лидерски дебати и то не от сега. Второ, няма ясни програми, няма ясни предизборни платформи на нито една водеща партия. Няма политически послания никакви. В момента хората, дори които са свикнали да гласуват през всичките тези години, колкото и малко да са останали, вече ги дават под 30%, те не виждат какъв ще бъде техния избор. Тоест ще има един сблъсък между твърдите ядра на партиите. А в случая с смесените региони, там хората, вижте пред какъв избор са поставени. От едната страна Доган, който аз винаги казвам, нито от нашия етнос, нито принадлежи към мюсюлманска общност, тъй като той е изявен атеист. 34 години е лъгал тези хора. И от друга страна един Делян Пеевски, който е чуждо тяло, по принцип и за ДПС, да не говорим изобщо за турците и мюсюлманите, и то чуждо тяло не заради етническия му происход, а заради това, че той идва с едно име в политиката, което е достатъчно ненабедено, защото набедено, нали, може да се случи в политиката някой да бъде набеден, но тук говорим за някаква системност. Че не случайно през 2013 година софиянци и не само софиянци надигнаха, когато разбраха, че този човек е избран за председател на ДАНС, което беше абсурд на абсурдите. И в един момент, нали, тези хора са изправени пред такъв избор. Да, със сигурност ние щяхме да вземем сериозни гласове, но ние не искаме да играем за 1 или 2%. Ние искаме, като ще бъдем самостоятелно на избори, ние трябва да имаме шанса да влезем с парламентарна група. А както и да ги делим гласовете в тази ненормална предизборна ситуация, няма според нас достатъчно възможности да се излъчат три парламентарни групи с този все пак определен контингент от гласове. Значи ще се изпреваря въпроса, смятате, че и двете ДПС-та ще влязат, така ли? Значи ако не направят по-сериозни гафове в предизборната кампания, мисля, че ще влязат и то ще влязат така, както аз бях предрекал много по-рано, че лек превес ще има крилото на Ахмед Доган.